Приморен да сме от смеска. Майк че птата. А шанта съм. Там майк че птата казвате соц. Трекот пи на това тик. Ще пи буниш пи рели. Ще бъде си. Пи трече. Пата дец. Des yeux guidés, que cœurs encore d'ouvert, oh de peut-être nos idées, dans un silence, mais j'ai décidé de parler.